футбол беше. Ей, майка му да е Батистута играеше. Къде е Батистута ся? Да, и тя е Серджи. Айде! А, кво си га чука, бе? Те ще го изчукат, не го накарат. Чука. Виж го. Ние по три пъти ги вкарваме тия ситуации. По пет три пъти най-малко. Бе, ти да си отменят живота, бе, да си отменят. Кво нам прави, бе? Кво нам прави, бе? Това много рано си идваш, бе. Бачва, ти къде беше? Ко? Кой е това? Там са големите хора ходят. Да има ли бара още? Има. Дай една цигара, бе! Прибираш ми цигари, тие после са чуден. Една запалка ми, остави пък цигари няма. Дай. И какво направи? Свалите очила два вечерта, майка му да еба, и не се научихте този живот да го живеете, бе. А едно време, знаеш какво правихме, тигаме целия град на бунт, го тигаме, ако поискаме. Кво за смеиш, бе? Кой е това? Телефон ли? Изгубили сте, бе? Телефон, повече няма да ти купя, да го знаеш. Повече телефон няма да ти купя. Ай, няма тука. Едно време, като спрае с класата пред Мелодия, целият бари се да ви гледа колата. А, сега твоите приятели, бащите им били богати. Абе, ние тия пари ги варихме на времето. Те не мога ги преброят даже, бе. Ай да не викам съседите, те ма познават, ама, айде. Кво направиха с това мач? Кво направиха с това мач? Един гол 40 минути не мога го вкарам, а да ги ема майката, да ги ема и футболисти ли са, бе. Едно време играеха Батистута, най-големия футболист, бе. Не става, бе. Една част ми ще дадеш да търпят това, тате. Кво? Търпят, тате. Що? Не е майка. Видях я с бат Стефан. Това на риба няма ли ще. Сетя ли? Викам, какво става майко, тя е... Ами нищо така му подмина и това е. И аз викам, детето не си помниш. Да и той ние живота е подмина, тято тебе подмина. Тя ли знае какво правила? А ваше госта са оправ петлия воля да се изкара да си купи дамски дрепост. Не знам така. Не може! Не може! Добре, че съм аз, че иначе не знам. Е там по телхата ще го намериш. Ма тя и за подарък не става вече. Майка му да е едно време, друго беше. Ама и аз едно време. Го става с това мачо. Ай, вкарайте ма да лъеба в майката. Стига ли ка със съседите тук. Ей са па ще дойде. Бас, Коро ли, кой беше там? Ще дойде и па ще се мяка тук и накрая какво дойде? Карат си накрая, бе, заварвам двамата пиите. И мача гледате и викате и двамата. Никой има дита? Едно време двамата, знаеш, какви неща сме правили. Кво сте правили? Абе ние трепали сме, колили сме ги направо. Хората ли? Или прасета? И двете. Стига, бе. Мислиш така? Стига, да питат много ще ли хора. Стига! Кво можете да направите? Докарай си всичките приятели, те ни ви бой да пият. Е тази бутилка пред мача, като почна сега 40 минута, свърши бутилката. И бутилката не може изпити, бе. Стига, че. Мога хойте почини. Стига, ма да лезе така, баща ми, стига. Слага ти жилетки ти и това е. Е така, знаеш, едно време, е така, като пустим коса и напострига от ноя. Що? Нищо не знаете, такъв беше режима. Ба, нищо не знаете. Айде! На Дон Тони ли са прави? На кой са прави? Днеска на тренировка бях. По кола? На кола? Футбол е, футбол. Че ти ходиш? Треньора ми звънява, вика той и се е мяркал цял месец. Побарове! Ти цял живот побарове ли ще ходиш? Не бе, че каза ми футболист да стане, аз футболист стане. Сега че трябва да вадя пари, това не сме го говорили. Нали, каза, искам моят син да е футболист, като това приятелите ми казва, моят син е футболист. Ми какво да направи? Моят син е до телевизията там. Това е игра. Не иска игра. Кво си играл ние на време?
Три пъти на ден тренираме, момче. 5 минути до края. Три пъти на ден не може да е ден. Коя година сме? Коя година сме? Бе, сега може да сме, ако иска и хилядолетието да свърчи, аз мен не ме интересува. Дай ме на запал, дай ме на запал. Откъде? Ти знаш? И запалка не може да си мукиш без мене, че? И цигарите да пуша. 5 минути на първата част. Тата, извиняй, не исках така да се държи. Кажи ми, убил ли съм това по някакъв начин? Трябва ти говори с майка си, ти говори с майка. Стигава е тато, питам те сериозно. Аз, мразиш ли, кажи, мразиш ли? Кой? Сестра ми знам, ти кони купи, телефони купи. Аз, гледай, изгубих си телефона. Ти латаш се за мен. Стигава е баща, стигава е. Стига му обижда така. Ще ме караш да стръгна от вкъщи, разбираш ли? Кариш ли? Не знам. Огледаш го така. Леле, ти апартамент скоро не е няма. Там е хубаво. Леле, молец. Стигаме баща, стига така са габарка с леле вече. Жената... Абе, жената не става, бе! Пет мъже се и... Стигаме, че! И пак ти го стига! Стигаме! Стигаме! Тя ги знам всичко! Стигаме, стигаме! Вие се смят! Вие сега се смейте, ама после да не ревете само! Тие всички те стават да... Фирмата, какво стана с тези фирма? Коя? Фирмата. Фирмата... 100 хиляди лени няма за нищо. Стига. Харесах си една S-класа от тия нови сета за V14. Това е ония... Петро ли къв беше там и той взе такава...